съответно да можем да насочим необходимите средства, за да запазим тези инвестиции на територията на нашата държава. Ще поделя презентацията от наша страна, за да не бъда многословен за нещо, което със сигурност познавате добре. Предлагам директно да премина на самата презентация. Помолих колегите от Министерството умишлено да направят презентацията на английски, защото не бях сигурен дали днешната ни среща ще протече на български, немски или английски език. Готови сме тази презентация също да ви бъде предоставена както за членовете, които не са успели да се включат, така и за тези, които са се включили, но имат така допълнителни въпроси или желания да си допроучат моментите. Както споделих, Модернизационния фонд като цяло е част от европейското законодателство, схемата за търговия с емисии и е създадена специална директива, която описва какви точно са му приоритетите. Инициативата продължава и остава при Европейската комисия. Има създадени органи за управление в лицето на инвестиционния комитет и тук е много важна ролята и на Европейската инвестиционна банка, която е така наречения фонд менеджер и тя управлява и дирижира целият процес по администриране и плащане на самите бъдещи инвестиции. Какво можем в каква насока могат да бъдат изпълнявани инвестициите? Виждате, 5 са приоритетните области: възобновяема енергия, енергийна ефективност, съхранение на енергия, енергийни мрежи, разбирайте електро, газ, топлофикационни и не на последно място най-засегнатите от прехода региони, в които в момента зависят по една или друга причина от добива и производство на енергия от изкопаеми горива. 10 са държавите членки, които са с най-ниски приходи, които могат да се възползват от Модернизационния фонд. На България са определени малко над 5% от стойност на фонда. Не можем да говорим с конкретни цифри, защото преди броени дни Европейската комисия прие своят многогодишна финансова рамка с определени рестрикции и намаляне на емисиите, които се отпускат в тази насока, като част от тях след 2023 година ще бъдат насочени към многогодишната финансова рамка на Европейския съюз или ще влязат в бюджета на Европа и ще бъдат разпределени в друга посока. Но като цяло 5% от общия бюджет ще бъде насочен към България и ще бъде на разположение по тези 5 приоритетни области. По-специално инвестициите в тези 5 приоритетни области: производство на енергия от възобновяеми източници, увеличаване на енергийната ефективност, като тук включваме, понеже знаете, че енергийната ефективност е много широко понятие, включени са транспорта, сградите, естествено земеделието и отпадъците. Както и тук е важно да споменем, че за разлика от схемата за търговия с емисии по 10C, които срещу инвестиции получават квоти централите, тук специално въглищата са изцяло изключени, като Solid Fossil Fuels в европейското законодателство точно това дефинира. Естествено, съхраняване на енергия, модернизация на мрежите в всичките насоки, които ви споменах, както газопроводи, така и енергийни мрежи на високо, средно, ниско напрежение, като една от главните цели е също да се повиши свързаността между различните държави членки с възможност за устойчив обмен на енергия, повишаване на конкуренцията между самите производители и доставчици на територията на Европа и не на последно място именно насочените към вас услуги, цена и качество и услуга на доставката на енергия, било то електрогаз или топлоенергия, да има по-добри условия чрез повишаване на конкуренцията между различните доставчици. И както споменах, в регионите, които са обосновани като преходни региони, зависещи изцяло от въглища, средства насочени към рескилинг и апскилинг, търсене на работа и стартъпи, които съответно да могат да запазят работните места в тези региони.
Тук до голяма степен сферите на инвестиции съвпадат с приоритетите. Енергийна ефективност, в насоченост, електрическо, heating, cooling, renewables, енергийна ефективност на сгради, която ще ни помогне да изпълним нашата цел, която сме си поставили до 2050, 60% от сградите на територията на страната да бъдат реновирани и 60% от тяхната енергия, която в момента консумират, да бъде намалена. Съхранение на енергията, като естествено тук говорим както от гледна точка на възобновяеми източници, така и от гледна точка за запазване чистотата на мрежата. Знаете, че в България 50 Hz и въобще в Европа 50 Hz е чистотата на мрежата. Изключително важно е да споменем, че колкото повече намаля базовата енергия в мрежата и се повишава енергията от възобновяеми източници, разбирайте слънце, вятър и биомаса, толкова има флуктуации в тази чистота, която води до смущение и проблеми именно при големите предприятия. Чрез тези средства ще можем да интервенираме и тук, за да можем да създадем по-голяма приемственост на бъдещи инвестиции в възобновяема енергия и присъединяването им към мрежата. Естествено, модернизацията и дигитализацията на мрежата и новите интерконектори няма как да не бъдат приоритет. Безспорно, тук говорим за дигитализация на подстанции, дигитализация на управлението на самата мрежа, както на високо, така на средно и на ниско напрежение. Тук в последните точки виждате електромобилността, безспорно приоритет. Електрификацията и намалянето на консумацията на енергия в транспорта е един от основните ни приоритети. Знаете, че България е и една от държавите с най-стар автопарк, така че електрификацията в пътния, железопътния и тежкотоварния транспорт през годините също ще играе голяма роля. Когато говорим за електрификация в градския и в тежкотоварния транспорт, естествено се включва и водородните технологии. И съответно пак не на последно място и регионите, които в България са определени като Старозагорски, Перник и Кюстендил като области, които са безспорно засегнати от този транзишън. Тук е и до голяма степен разписано, че 70% от тези 5%, които ще получи България от общия кюб с емисии, трябва да заминат в посока приоритетни проекти. Това, което видяхте и към момента като основни области, 5 на брой, за неприоритетни, като те ще бъдат финансирани на 100%, към неприоритетните области съответно ще бъдат насочени 30% от средствата и ще бъдат финансирани с 70%, извинявам се, до 70% грант. България, по-нататък ще стане на въпрос, но тук ще отворя вратата. България и всяка една друга държава членка от тези 10, които видяхте, има възможност за подход от една страна да прави схеми за кандидатстване. Какво имам предвид? Отваряме схема, с която казваме, примерно както вие сте заинтересовани страни, възобновяема енергия за собствено потребление на бизнеса. Или да предложиме индивидуални проекти, не схема за кандидатстване, а индивидуални проекти, примерно преминаване на биомаса на някои от въглищните централи. Какви са предимствата и недостатъците? Когато имаме схема за кандидатстване, много по-лесно е и от времева гледна точка по-малко време е необходимо пред Европейската комисия и се случва еднократно одобрението на тази схема за държавна помощ, докато ако се правят индивидуални инвестиции, всяка една индивидуална инвестиция първо трябва да бъде нотифицирана за държавна помощ и след това да може да бъде осъществена. От тези 10 държави членки единствено Словакия по време на разговорите заявяваше, че се ориентира да прави индивидуални проекти, но самата тя също изрази притеснение от гледна точка на държавните помощи. Останалите всичките държави членки сме на мнение, че схемите ще са по-добрия вариант за обявяване и за действия. Каква ще бъде структурата? Виждате, че
всяка една държава членка ще има предложения за инвестиции, които съответно ще минават през ЕИБ. Естествено, приоритетните проекти са с по-бърза писта, отколкото неприоритетните. Те просто ще трябва да се верифицират като приоритетни от Инвестиционната банка и заминават директно към Европейската комисия свързано с решението за плащания, докато при приоритетните проекти си има специален допълнителен асесмент, който ще бъде направен от банката и след това ще премине през специална комисия, в която освен държавата, която е предложила проекта и държавите, които са в този механизъм, държави не членки, колегите ще ме поправят, Германия и Швеция мисля, че бяха вкарани на последното заседание, което правихме на комитета. Като държави, които ще наблюдават и ще следят внимателно неприоритетните проекти и ще одобряват съответно. Съответно, след осъществяване на проектите, държавата членка трябва да репортва и да дава до каква степен са устойчиви тези проекти, за да като всяко едно средство, което дойде и финансиране от Европа, тук те са също много стриктни от гледна точка на евентуални корекции при грешки или неправилна инвестиция в съответния проект. Националното законодателство с две думи. В ЗОИК, законодателство на Министерството на колегите от околната среда и водите, който е за опазване и изменението на климата, е дефинирано, че Министерски съвет е този, който фактически създава рамката избира член на инвестиционния комитет и съответно прави успоредно с това законодателство, с което трябва да се избират в последствие проектите. Естествено, Министерски съвет го прави това нещо идвайки като инициатива от ресорните министерства, като са Министерството на околната среда и водите и Министерството на енергетиката. От страна какво се е случило до момента, взели сме се всички необходими решения за изпращане на член в комитета, както и в момента е започнало вече така да се каже, списването на необходимата наредба, с която да се даде шанс за отваряне и стартиране на самия фонд. Първата среща, на която преминаха, точно тук сме описали държавите, която премина на 14 октомври, Германия, Холандия и Швеция са включени като държави, които не се възползват от механизма, но пък ще определят до голяма степен решенията на борда за неприоритетните проекти. Като от страна на Европейската комисия след приемане на многогодишната финансова рамка, Модернизационния фонд и неговото ситуиране на територията на самите държави членки може спокойно да стартира от януари 2021. Има темплейт, който е предоставен от колегите от Европейската инвестиционна банка. Всяка държава до 30 ноември трябва да дава приблизителен индикативен бюджет към Европейската инвестиционна банка, да знае приблизително тя колко средства ще са необходими в следващите 2 години. Както обикновено в началото на всеки един програмен период, защото това може да се разглежда като една оперативна програма, нашето мнение е, че няма да бъде, и преди факта, че Модернизационният фонд ще продължи 10 години, няма как за първите години да поискаме 20% от бюджета, чисто физически, защото времето, което е необходимо за ситуиране, изработване на цялата документация и започване откриване на първите колове, изисква своето време. Още повече, чисто от политическа гледна точка, с вас може да се споделим, че няма как аз извън политическия си мандат до края на март месец да успея да стартирам това нещо и трябва да дам допълнителна свобода на колегите през новия мандат, за да могат до средата на годината или в необходимото за тях време да продължат процеса и да отворят необходимите схеми за кандидатстване както към бизнеса, публичния сектор, така и към гражданите. Следващите стъпки, естествено имаме си работна група, която работи много добре и детайлно от гледна точка на съставянето на наредба, по която да бъдат
провеждане критериите и до одобряване самите проекти. Тук е важно да споменем, че черпиме опит както от Европейската инвестиционна банка, така и от други колеги на другите държави членки. Движиме се в златната среда с колегите и мисля, че подхода, който сме избрали за стартиране на схеми за кандидатстване, а не на индивидуални проекти, е по-добрият подход. Ще си имаме по същия начин и стиринг комити, което да си прави съответно институционално решенията в всичките индивидуални области, като естествено от другите министерства ще привличаме експертиза, когато това е необходимо. Ролята на банката, както ви споменах и по-рано, е много специална в насока неприоритетни проекти, но тя винаги верифицира това дали може държавата членка да е разпознала проекта като приоритетен. Ако банката каже, че според тълкованията на директивата той не е приоритетен, минава в другата графа. Но due diligence от страна на банката за неприоритетните проекти и верифицирането на разходите от гледна точка на осъществяване на проекти. Тук по-скоро са изброени нещата, които към 30 ноември, както ви споменах, като таблици, трябва да бъдат подадени. Таблицата е много детайлна и дава шанс на държавите, ако са се справили на варианта, по който трябва да правят индивидуални проекти, а не схеми, да подадат буквално и мястото, на което ще се осъществи инвестицията. Бюджета, който трябва да бъде изразходен за следващите 2 години, като с колегите това, което обсъждахме, че трябва да поискаме по-малко от 20%, както ви споменах за първите 2 години, в рамките може би между 10 и 15% ще е сумата от общия бюджет, който ще поискаме през първите 2 години. Важното е да споменем, че дори да има някакво допълнително забавяне, тези средства не изгарят, не бъдат пренасочвани, те си стоят. Даже от гледна точка на бизнеса, средствата, които ще получаваме от модернизационния фонд, зависят от едно основно нещо. Ние ще получим определен брой квоти по нашата сметка, като този брой квоти имам предвид квоти на CO2 емисии, като знаете, че пазарната цена на емисиите скочи от 2018 година до момента от 6 евро на моменти достигна и 30 евро. С други думи, ако в момента можем да получим хикс евро, то във времето тази сума ще продължи да набъбва. И тук е интересно да чуя и вашето мнение, дали по-умереното оползотворяване на средства във времето и бутайки средства повече към средата и към края на периода няма да е от финансова гледна точка по-добре и за бизнеса, защото това означава повече пари по сметката на фонда, естествено повече инвестиции по самите приоритети, повече финансова възможност за повече проекти по самите приоритети, които са на фонда. Това е от наша страна. Ще се радваме от гледна точка на вас на въпроси. По-скоро ни интересува вашето мнение, какво мислите за бюджета и количеството средства, които трябва да поиска държавата за първите 2 години, възможността дали да стартираме схеми за кандидатстване или индивидуални проекти, които индивидуално да бъдат нотифицирани пред Европейската комисия. Това е може би преди да открием сесията за въпроси и отговори, по-скоро въпросите от страна на Министерството към вас, за да може да чуем и вашето мнение, защото това ни е важно. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че бях така колкото изчерпателен, толкова и кратък, за да може да имате възможност от ваша страна да задавате въпроси. Моят единствен проблем е, че съм ограничен във времето до 11 часа, защото след това трябва да се включа в друга телеконференция с колеги от Европейската комисия, така че ще се радвам, ако в следващите 20 минути получим така въпроси от вас и да можем да отговорим на тях. Като естествено комуникацията ние с господин Василев се така усмихваме винаги, но от началото на седмицата няма ден, който да сме пропуснали да не сме се видяли виртуално, така че ако има и допълнителни въпроси, ще се радваме да ги получим от ваша страна и писмено, ако не могат да бъдат зададени в днешния формат. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Станков. Наистина беше така доста добре направена тази презентация, ясна и конкретна. Аз ще си позволя да задам първите въпроси, докато моите колеги може би се подготвят. Следва ли да приемем, че тези приоритети, 5-те посочени, които са приоритети по принцип на фонда, са приоритети и на България? Или България ще направи
по друг начин приоритизирането и по-скоро има ли някакво съотношение на тегла? Тоест по различните приоритети, да кажем, първи приоритет ще има 20% тежест или 30% в рамките на 100. Нещо от този род е важно да разбереме. Тоест, как, независимо, че казваме, че всичко е приоритетно, как ще бъдат насочени средствата? Има ли някакво виждане по този въпрос? По отношение на приоритетите. Не сме предали определена тежест. Тази тежест естествено ще бъде предадена, поне от моя гледна точка, към момента искаме да се придържаме колкото по-широко, да не се поставяме в някакви рамки. Колкото по-широко изглеждат нещата, толкова по-добре. Както споменах, не мисля, че и политически е коректно да оставам някакво завещание на последващите колеги, с които предварително да направя разпределение в началото на периода, в началото на периода и да ги поставя тях в някаква рамка, защото от гледна точка на зелени технологии, енергетика, енергийна ефективност, технологиите се развиват неимоверно бързо. Ние смятаме, че включително и водородните технологии във втората част на това десетилетие ще са достатъчно икономически изгодни, за да могат да се случват както с грантове, така и на пазарен принцип. И от наша страна по-скоро искаме да запазим широкия спектър, за да може в последствие след март месец колегите, които дойдат тук, да могат детайлно в координация с съществуващи оперативни програми, защото за мен е много важно вашите колеги да не бъркат оперативна програма конкурентоспособност и иновации с модернизационния фонд. Не би било правилно това, което те финансират, отново да харчиме средства и от модернизационния фонд за него. Не забравяйте, че не трябва да бъдем егоисти и тези средства, които бъдат отредени насочени за енергийна ефективност или за дигитализация и нови мрежи, интерконектори, електрогазови и на топлофикационните мрежи, са нещо, което също дава принадена стойност към вас, защото всички ваши инвестиции, които предстоят във времето на бизнеса в ВЕ инсталации, в нови, така да се каже, производства, които трябва да бъдат захранвани, е необходимо да се погрижим и за стабилността и сигурността на мрежите, било то електро или газови такива. Така че, моля ви, правилно да бъде разбран, не искаме да покриваме, искаме демаркация и по-скоро синергия с другите програми, а не от различни източници да имате възможност да се финансирате едно и също. Това няма да се възприеме до Европейската комисия. Не трябва да има припокриване. Така че от гледна точка на това, че в момента работиме по плана за възстановяване на устойчивост, колегите се очаква до средата на следващата година оперативните програми да са си подписали споразумението с Европейската комисия. Имаме един много голям инструмент, Фонда за справедлив преход, който е 1 200 милиона евро. Никой от тези хикс на брой инструменти не трябва да се дублира, защото това не е правилно. Така, следващия ми уточняващ въпрос е: на приоритетните инвестиции казахте, че гранта ще бъде 100%. Правилно ли е? До 100%, това също е въпрос на държавата членка. До 100%, да. Защото тук трябва да се съобразим с държавните помощи и имайте предвид, че най-голямото предизвикателство и нашето, и на нашите последователи ще бъде, че в рамките на първата година, година и половина, тези области, които са извън битовия потребител, извън публичния сектор, всички останали инвестиции минават през нотификация на Европейската комисия, която знаете, че отнема между 9 месеца и година и нещо, така че ние за това искаме по-малък бюджет в началото на периода, за да можем да нотифицираме всички схеми, за да може бизнеса в последствие, пък и големите дружества в енергетиката съвсем спокойно да кандидатстват и да изпълняват към средата и края на периода голям брой проекти, така че да оползотворим ресурса и да знаем, че няма да имаме проблеми с Европейската комисия за неправомерно предоставени държавни помощи. Навсякъде всичката е до 100%, до 70%, това вече зависи от държавата. Само искам да ви попитам, общите изисквания за държавна помощ са валидни и тук, нали? Тези, които са общо валидни. Понеже България е в такъв регион, в който ние сме в най-неблагоприятната част, т.е. цялата страна е покрита от възможността
за минимум 50% държавна помощ, доколкото ми е известно. Така че Мисля, това тук ще... минимум 60% мисля, че Да, беше записан, да. но просто не съм експерт. Да, искам да кажа, че общия регламент е валиден и за тая програма. Точно така. Да. Правилата за държавни помощи бяха удължени от страна на Европейската комисия, които да важат и за 2021 и 2022 година. От тази гледна точка и не създават някакво спокойствие. Доколкото разбрах някои други страни от това, което четах, нали, в публикации по този въпрос към Европейската комисия, някои от другите страни, членки на този модернизационен фонд, предвид процента на държавна помощ, който е определен за съответната страна, те са приели някакъв тип смесени схеми. Да кажем 50% държавна помощ грант и да кажем някакъв процент във вид на нисколихвени заеми и така нататък. Това, частта на тези нисколихвени заеми и кредити няма да се счита за държавна помощ или би се считал няма да се счита. Да, защото те са предложили комбинирани схеми за финансиране на приоритетните проекти. Това нещо в България, предполагам, също ще бъде възможно. Така ли? Точно така, но тук по-скоро държавата в момента работи съвместно с Европейската комисия и колегите от Министерството на енергетиката съвместно с колегите от Министерски съвет и Министерството на финансите да създадем фонд за декарбонизация. Този фонд за декарбонизация да има 3 подфонда, който да е насочен, нали, този подфонд, който вас ви интересува, е подфонда насочен към бизнеса, който да ви предоставя финансов инструмент именно за тези приоритети, които ги връщате във фонда, за да не се налага вие да ходите да се молите на банките за средства, а този фонд чисто револвиращо да предоставя средства и след това да ги събира, да акумулира обратно средства. Мислим, че най-правилното място за неговото ситуиране е в Министерството на финансите, защото Европейската инвестиционна банка и по време на форума, който беше в предходните дни организиран от камерата, се чу, че това се разпознава като нещо оптимално, с което можем да работим. Тоест от Европейската банка тези средства, които са от общата сума за България предвидени? Не, общата сума извън нея, допълнително. Извън. Това е извън тия 5%, така ли? Извън тези 5% ще привлечем финансиране ниско лихвено от Европейската инвестиционна банка, от EBRD, въобще от висок клас банки, които да можем да менажираме и под зоркото ръководство на фонд менеджери, каквито имаме в Министерството на финансите под фонд на фондовете, нали, държавните структури, да може да се предоставят бързо при обичайни условия кредити, като съфинансиране към модернизация, бързо да се осъществяват инвестиции. Но комуникацията между двете схеми да стане по-лесна, защото по някой път това е проблем. И имам още два въпроса и ще дам думата и на останалите, но според мен са важни. Понеже споменахте за схемите, като по-добра мярка, нали, за нотификация. Сега, схемите са добре, обаче по някой път те са известна пречка за включване на определени иновационни проекти за финансиране, тъй като знаете, че иновациите не винаги попадат в първоначалния мейнстрим на направените схеми. В този смисъл ще има ли при определене на схемите някакъв подбор предварително на проекти, за да може горе-долу да се определи как те биха могли да бъдат стиковани в определена схема, т.е. да бъдат обединени такъв тип проекти, с оглед да не се изпуснат някои интересни иновационни схеми, които примерно не биха попаднали в първоначално предложена схема. Да, това е интересно. Между другото, ние, говорейки с вас, да организирайки това събитие, имахме идеята първоначално да пуснем на страницата набиране на проекти, които бизнеса, гражданите, публични биха желали да инвестират. Да. Обаче какво се случи на един разговор, който имах с колегата заместник-министър на Румъния, буквално на следващия ден, каза: за Бога, не дейте го правете това нещо. При нас какво се случи в Румъния? Пуснахме го, точно това, което вие смятате да правите, го пуснахме и за буквално 2 дена блокира и електронна поща и всичко. Създадахме едно грешно впечатление при гражданите, бизнеса и публичния сектор, че ние ще финансираме това, което ни подадат, и в рамките на 2 дена получихме над 700 проекта
които от иновативни до такива отлежавали в шкафчетата. Така че това, нали, със създаването грешното очакване и впечатление и при вас, и при общините, и при гражданите, действително е изиграло много лоша роля в Румъния в момента и те са в обяснителен режим какво ще ги правят сега тези 700 проекта, как ще ги класифицират и какво ще... Може би е трябвало по-ясно да бъде подставена целта. Но по-скоро, като казахте иновативни, пак ще се върна на факта, че ние трябва да направим детайлна демаркация. Имайте предвид, че горе-долу около милиард ще отиде в новата агенция за иновации и дигитализация, която ще е. Така че там колегата Дановски, който главява в момента агенцията и ситуира своя екип. Така че много е ясно, трябва да набележим и да си направим една таблица. Модернизационният фонд финансира това. Другото, което е приоритет на Модернизационния фонд, но се финансира от Оперативна програма Конкурентоспособност и иновации, или както ще кръщате, иновациите ще бъдат прехвърлени от Оперативна програма Конкурентоспособност, от Агенцията за иновации, от Just Transition фонда, за който почваме да пишем регионалните планове, от Recovery Resilience фонда, който също се пише националния план в момента, просто да си има това, което виждате в момента като участници, грубо казано, като решетка на екраните си, да си направим една такава решетка и да е ясно кой какво финансира и как го прави. Така че във всички случаи схемите няма да са нещо по-различно от това, което виждате, ако щете по Оперативна програма Конкурентоспособност и иновации в момента, с ясни правила на база на обществени обсъждания, неща, които са важни за бизнеса, за публичния сектор, за енергийния сектор, за гражданите, те да бъдат финансирани и да се направят максимално критерии, защото в крайна сметка търсим и резултат срещу тази инвестиция. Това има иновации, които са конкретно в тая област, не иновации въобще. Например, иновация е използването на водорода, създаване на водород. Нали, все пак водородната икономика е нещо, което и вие самия казахте, че чука на вратата, но все още се приема като иновация, тъй като няма широко приложение. И такъв тип проекти така съвсем директно не са вписани като приоритет, но биха могли Те са вписани, просто трябва да четем между родовете. Пише съхраняване на енергия. Да. Съхраняването на енергия не разглежда само конвенционалното съхраняване на батерии. Тук е и водород. Съхраняване на енергия чрез водород. Да. Нали, тук трябва да го търсим като естествено държа. Ако правим такова нещо, то ще искаме да е зелен водород, защото това е приоритета на зелен водород говорим. Искаме производство на водород, примерно от природен газ, което и към момента имаме в торовете заводи, в Лукойл и така нататък. Кога се очаква наредбата да излезе? Колегите работят, надявам се. Много тежко пострадахме покрай COVID-кризата, много от колегите са болни, за съжаление имаме и смъртни случаи в енергетиката, така че просто нали, това само за ваша информация, моля ви, но гледаме да си бутаме така задачите, че да ги свързваме максимално бързо, за да ви дадем шанси на вас да дадете. Съответно тази наредба ще бъде подложена на обществено обсъждане, можете да си давате към нея предложенията. Първите схеми кога се очаква да бъдат задействани? Първите схеми ще бъдат задействани във всички случаи от след март месец. Новите колеги, след като е готова наредбата, ще се ситуират самата схема, ще я програмират. Целият път, който се извървява с публикуване на общественото обсъждане, обявяване на схемата, срок за кандидатстване, така че трудно ми е да ви кажа сега в момента, но със сигурност ще ви подведа, ако кажа, че до март месец следващата година в рамките на това правителство ще имаме отворена схема. Процеса на нотификация на държавни помощи, на програмиране, на ситуирането на всичките документи си изисква необходимото време в началото. Но пак да не забравяме, тук говорим за 10 годишен период. Да. Въпроси още от участниците, ако има. Тук един въпрос беше зададен писмено. Да, имаше писмено. Да. Други въпроси. Имаме два въпроса писмено в чата, Лидия. Ако искаш, можеш да ги прочетеш. Аз виждам тук само един въпрос. Кога ориентировачно се очаква да бъдат задействани? Това господин Станков отговори. Аз видях и за това отговорих на него, да. По-отгоре, малко по-нагоре въпроса: има ли място газификацията като енергийно ефективна услуга при реализацията на проекти, финансирани по Модернизационния фонд?
Видяхме ефекта от програма Дезире. Възможно ли е да се реализира друг такъв проект? Жасмина Русева. Да, към госпожа Русева отговор в такъв случай. Безспорно, ако има някой радетел за ускорената газификация, знаете, че именно този екип, който в момента присъства пред вас виртуално, стартира програма Дезире, 12 000 домакинства в рамките на много кратък период от време, като осигурихме допълнително още 2 милиона от Европейската банка за възстановяване и развитие по фонд Козлодуй, за да можем да продължи програмата. Както идея, средствата бяха изразходени много бързо и към момента на нас лично ни се иска да продължи, но важно е да споменем, че Европейската комисия задава един малко различен тон вече за газа, като все пак изкопаемо гориво, така че на този етап трябва да стиковаме с Европейската инвестиционна банка, тя разпознава ли това като приоритетен проект, но честно казано от моя гледна точка, преди факта, че този тип инвестиция не изисква нотификация за държавна помощ, е нещо, което може да бъде стартирано бързо при съгласие, при разбиране естествено от колегите в последващите ръководства и при съгласие за приоритетен проект от страна на Европейската инвестиционна банка. Така че да, лично кауза на този екип, който виждате в момента, смея да твърдя, отличен резултат постигнат в ускорената газификация, намаляне на емисиите и намаляне на финните прахови частици и въобще вредните емисии във въздух, повишаване качеството на живота. Това е безспорно голямо предимство. Има още един въпрос. Ще бъде ли обвързано финансирането на проекти с доказване на спестени емисии в резултат от изпълнение на проекта? Нормално е, след като в Министерството на енергетиката генерално ще търсим възможността да програмираме програмата, да насочваме преди всичко програмата към спестени емисии, произведена енергия от възобновяеми източници. Ще видим по какъв начин ще се мери тежестта за съхранената енергия, защото към момента липсва в нашето законодателство батерията като устройство по системата, по какъв начин тя акумулаторна енергия ли се води, в последствие като отдава енергията производителна енергия ли се води, така че чисто законодателно там имаме да пипаме, но във всички случаи критериите ще са в съответствие с зелената сделка, в съответствие с енергийните показатели, които винаги сме гонили, които са намаляне на емисиите, спестена енергия, производство на енергия от възобновяеми източници. Това са основните приоритети. Да. Сега едно нещо искам да ви попитам. Самото одобряване, да кажем, вие пускате схемите и участниците си пускат проекти по тези схеми. Ще има ли, ако мога да се изразя така малко, цетка, т.е. няма да бъдат допускани всички проекти, които са кандидатствали по тази схема до Европейската инвестиционна банка, където ще се оценяват, или тук ще минават на първо четене и след това ще се пускат други нататък? Как си представяте да бъде самата процедура? То ще си бъде една оперативна програма. Аз лично си го представям като една нормална оперативна програма, която след като бъдат, така да се каже, по схемата одобрени проектите, ще си минат по този канален ред, който видяхте, през Европейска инвестиционна банка, ако не е приоритетен проекта, през съответния комитет и след това ще бъде финансиран, защото на нас не трябва структура, в която в последствие да се извърши мониторинга и верификацията и на местно. Тоест тук няма да има оперативен орган, който да преценява? Ще има. Нали? Този орган, неговата задача ще бъде да програмира, да селектира и да изпрати там документите. Той ще има първоначална селекция. Да, във всички случаи. Ако отворим една схема, примерно както вие попитахте за водорода и се спреме на определена стойност от бюджета, то там нататък, ако имаме 100 на брой проекти, няма как да изпратим на банката 100 на брой проекти, които да са 5 пъти над бюджета на схемата, която сме дали. Трябва да си на база на критериите, които са заложени по самата схема, всички кандидати ще получат точки и след това ще се пристъпи към тяхното. Това мисля, че ако имате друго мнение и предложение, ще се радвам да го чуя, но няма как да изпращаме пълния обем ще ви дам типичен пример. Примерно сега по нашата програма норвежката стартирахме за обновяване на улично осветление, получихме 107 апликации от общините, ще имаме възможност да финансираме между 15 и 25 общини, в зависимост от различните бюджети на общините. Така че няма как да изпратиме, примерно при същия подход, да изпратиме 107 апликации на
на колегите от Европейската банка, те ще дигнат рамената и ще кажат, ама те, нали, сте заложили критериите, имат точки, защо не ги пращате всичките? Пратете ни толкова, доколкото биха стигнали с тези средства, които сте дължили по тази схема. Но това пак е въпрос на комуникация с Европейската инвестиционна банка, с които комуникираме за подхода и начина на действие тук нататък. Тук има няколко въпроса, които са свързани с съществуващи проекти, които са започнали, дали биха могли да бъдат финансирани в хода на изпълнение към момента. Ами, стига да не са приключили, но за нас е важно разходите да бъдат просто от гледна точка на проследяване и верификация. Това пак е нещо, което не мога да поема ангажимент пред вас. Това ще си го решава следващото ръководство в момента, в който се програмира самия кол. Има резон на стартирал проект да се финансира, стига той, в смисъл, разходите и завършването на проекта да не са приключили. Но, пак казвам, много е соло работата. Нали, така е линията. Да. Тук ще има ли долна граница на капацитет на ВИ инсталации за собствени нужди, под която ще бъде лимитирано разглеждане на проектни предложения? Долна граница? Да, долна граница на капацитет на инсталация. Така е зададен въпрос Теодор Попов. Ще има ли долна граница на капацитет на ВИ инсталация за собствени нужди, под която ще бъде лимитирано разглеждане на проектни предложения? Може би се има в предвид дали ще... Няма предвид колегата горна граница, защото няма как, примерно, едно предприятие да кандидатства за... Въпреки че има как да кандидатства за ВИ инсталация, примерно с мощност 1 мегаватт, а консумацията му на енергия да е 150 кВт на час. По-скоро горна граница е нормално да има като изискване. Не, аз мисля, че тук по-скоро идеята е дали малки проекти ще се разглеждат. В смисъл, има проекти, да кажем, по 30, по 100, по 200, по 500 кВт пика на ВИ, които са малки проекти и въпросът може би е дали могат да се разглеждат такива. Аз не виждам проблем да се финансират, въпреки че до 30 кВт не виждам кой ще кандидатства за такъв проект, в условие, че държавата... условно казвам. Да, държавата предоставя до 30 кВт преференциални цени, така че... Въпросът е дали, примерно, ще се финансират проекти над 1 мегаватт или могат да бъдат проекти с по-малка мощност за ВИ. Не, естествено. Тук говорим за възможността на фирмите за създаване на енергийна общност, комбинация от фирми, които да си произвеждат, да обменят енергия, така че ние искаме децентрализирано производство. В никакъв случай не очаквайте да пуснем схемата и да кажем, айде сега някой да се яви с 10, 20 или 50 мегавата, искайки да ги изграждат. Ясно. Тоест и малки проекти ще бъдат разглеждани, ако правилно разбираме. Да. Така, тук как ще се определя конкретен бюджет по определена схема? На база анализа в зависимост от другите оперативни програми и нуждите на самия сектор. Сега, в крайна сметка, във всяка една от схемите, които се направи, ще има желание на заинтересованите страни по-голяма част от средствата да влязат там. Тук идва и момента на администрацията да намерим баланса, така че по всяка една от схемите, които са в интерес на заинтересованите страни, които са допустими, да има балансирано разпределение на средствата и още повече да привлечем значителен добавен публичен капитал, който да умножи тези средства по хикс, в смисъл не просто да бъдат средства по модернизационния фонд, а те да привлекат допълнително финансиране към тях. Да. Така, примерно, тук пише нещо, примерно проекти над 50 кВт. Нещо не е много ясно от това. Над 50 кВт или над 50 хиляди евро, или над 50 хиляди, защото обикновено 250. Да, може би над 250 хиляди. Значи, във всички случаи схемите ще бъдат направени както за по-малки проекти като бюджет, което се очаква да бъде в началото, защото знаете, че в началото, докато вървят нотификационните схеми, има схеми от сорта de minimis, има схеми насочени към публична администрация, към публичния сектор, разбирайте, общини и граждани, както беше зададен въпроса за битова газификация, които не изискват някаква специална нотификация, докато се извършва тази нотификация за по-големите проекти, каквито са по регионална помощ и всички други видове, за да не ги изборявам.
естествено в последствие ще бъдат доразвивани и ще бъдат стартирани по-големи проекти. Да. Имате ли ориентир за първите 2 години какъв горе-долу бюджет на базата на сегашните квоти? Нали? Не мога да ви кажа. Между 10 нямаме цифрата на квотите, в смисъл тя многократно се променяше. Питахме последно и Инвестиционната банка, има заделени по ETS квоти, но те представете са един пакет от, в смисъл, както се казва, една торба с квоти. От тук нататък почва разпределението. Трябва да се отделят определен брой спрямо регламента за 10C за предприятията, които са за системата за търговия с емисии. Трябва да се заделят такива, които са за въздушния транспорт и водния такъв. Има си различни подразделения на цялата схема за търговия с емисии. Тоест тия 2% безплатни квоти са някакъв микс, който тепърва ще се определи, така ли? Не ви разбрах, извинявам се. Нали за този фонд пише, че са заделени 2% безплатни квоти? Точно така, но тези 2%... Е някакъв микс. То е микс, в смисъл тези квоти, те са много квоти. В смисъл, има предвид, в тази кошница с квоти са много различни квоти. Част от тези квоти, една малка част от тях, отива в модернизационния фонд. Друга част от тях отива в фонд сигурност на електроенергийната система, с която фактически, продавайки тези квоти, гледаме да намалим административната тежест на зелената енергия и да си плащаме дългосрочните договори по ВЕИ, американските централи, когенерации и така нататък. Така че отделно вървят по схемата за търговия с емисии и плана за инвестиции, който ви споменах по 10C. Отделно си има квоти, които са за безплатни за въздушен транспорт и така нататък. Така че е много голям скоп. Не, защото някъде бях чела, че при първоначални оценки на, нали, чисто хипотетично, ако тези квоти, които се полагат на България, бъдат реализирани сега, нали, чисто хипотетично, тази сума би била някъде към 850 милиона евро. И не знам доколко това е вярно. Това е огромна сума, няма такова нещо. По-скоро в пъти надолу е сумата, но трудно ми е. Ако кажа сега цифра... Не, защото бяха написали там колко милиарда общо в този модернизационен фонд. Никога не е имало за България 800 милиона евро квоти за модернизационния фонд. Просто няма, това е огромна цифра. Във всички случаи ще имаме цифрата, предполагам, до нова година изчислена и не забравяйте, че част от тези квоти след 2023 година, определени проценти, които в момента предстои Европейския съвет да прецени какъв процент от тези квоти ще бъде взиман за наливане в общия европейски бюджет. Така че, казвайки цифра в момента, просто ще ви подведа. Да. Колеги, някакви други последни въпроси, защото лимита на времето ни свършва вече. Получавам SMS-чета тук от колегите, че чакате на другата линия. Ами, аз наистина много ви благодаря за Надявам се да сте бил изчерпателен. Един последен въпрос само, понеже вече два пъти го задават, дали ще може презентацията да бъде изпратена към участниците? Ами, само една секунда. Дори докато си говорим с вас, дали мога директно да ви я препратя на вашия имейл, за да знам, че това е изпълнено и нямаме... Да, ами аз наистина много ви благодаря и ще се радвам да бъдем... Мога ли да го върна това нещо? Във връзка. Да, можете. Окей. Reply. Прекачаме презентацията. Имате вече на мейла и може да си я разпраткате на колегите. Много ви благодаря, господин Станков, на целия За мен екип. ще удоволствие, винаги съм на ваше разположение. Съжалявам, че обрано говорих, но разбирате, че повече от скопа, с който разполагам до март месец, не мога да поема ангажимент. Да. Няма да е коректно, не само политически, чисто човешки да разказвам неща, които във времето други колеги могат да поемат. Но независимо, това е много полезна информация за колегите, за да могат да планират. Все пак доста проекти има, които биха могли да се реализират и е добре да имат информацията в аванс, за което още веднъж ви благодаря и на целия екип. Фонд, бизнеса да продължи да мисли за кръгова икономика, инвестиции в зелени проекти и енергийна ефективност. Това ще бъдат от приоритетите и без значение дали по модернизационния фонд или по други фондове ще имат възможност
да си ги финансират и ще бъдат спокойни. А в лицето на директора, който в момента е на линия, госпожа Венета Цветкова, бъдете сигурни, че остава институционалната памет, която последствие, който и да дойде тук, дори не искайки да получи доклада от мен с какво съм свършил до момента и как да го продължи, тя ще има възможността също да интервенира и да помага за тези проекти да се осъществяват. Високо оценявам. Благодарим ви много и ви желаем успех. Госпожо Шулева, благодарим ви много. Благодарим много, господин Станков. Олю Шулева. Хубав ден и Vielen Dank. Gern geschehen. Dankeschön. Dankeschön.